Билковия пилинг се извършва чрез определени масажни движения и по време на процедурата трябва да имам непрекъснат контакт с пациента. Обяснявам му, че трябва да ми каже какво чувства и да ми съобщи, когато започва едно неприятно парене. Тези абразивни частички билкови чрез този масаж действат като пясък, но не е и много болезнен. Кажи ми какво чувстваш в момента. Още може. Масажът продължава различно според чувствителността на пациента. Ето това е пациентката след измиване и след процедурата билков пилинг. Вижда се тази червенина, която е задължителна. Тя е част от терапевтичният резултат на билковия пилинг, но тази червенина ще изчезне до вечерта и няма да има следи от пилинга. След 2-3 дена ще започне лицето да се лющи, а това представлява пакетчето билков пилинг.